Здравейте, добре дошли в пети епизод на фокуси с карти. И в този фокус ще покажа в този епизод по-точно. Ще покажа един от най-лесните фокуси, които знам. Да цепа веднъж, още веднъж и трети път. Така. Примерно е тази карта, ще си изтегля. Така. Слагаме я назад тази карта. И цепа. Веднъж. Стига толкова. И сега започвам да разгръщам така картите. Тази ли беше вашата карта? Да, това беше фокуса. И надявам се да ви е харесал. Абонирайте се и харесвайте видеята ми. Чао!